Здравейте, аз съм Зенит и днес изглеждам брутално зле, но просто исках да направя едно клипче, което да е уютно, удобно, да е забавно за мен и за вас. И да, просто ще го направя. Правя интродъкшна така, че да съм по-близо до камерата, тъй като после ще се отдалеча малко. И да, няма какво много да обяснявам, не мога да го обясня сега какво точно ще правя, даже не знам как ще преведа заглавието на това клипче, тъй като го правят много чуждестранни буктюбъри и аз гледах клипчето на Чандлър. И ще оставя линк към нейното клипче, беше много забавно, но не знам как да го преведа. По принцип е Ranking Books или Tier Ranking Books. Има такива templates в интернет и аз направих свой собствен темплейт, тъй като не исках да използвам онзи, който го има готов за Young Adult книги. Тъй като исках да включа много повече книги, да включа някои български книги и така нататък. Да, ще видите след малко, ще се опитам да го обясня по-добре. Но да. Много се надявам камерата да не прави като в това ASMR клипче, което поснах и постоянно да се разфокусира. Но, да. Тъй като не виждам до там, нямам никаква идея дали е фокусирана камерата или не. Ако не е фокусирана, просто ще се разрева накрая. Добре, за първи път през живота си ще правя скрин рекординг на лаптопа си и се надявам, че се получава, тъй като не искам отново да трябва да снимам това клипче. Така, като цяло, надявам се, че в момента виждате какво правя. Може да видите тук, че съм направила отделен темплейт. И това е направено в една програма, не точно програма, като цяло в един сайт наречен Tiermaker. И там можеш да си правиш такива templates, където да напишеш отделни категории. Аз му го направих специално за книги. Избрах 72 книги. Ето тук са напълно различни. И направих отделните категории съответно, като първата категория е Zenitivo Diver This Tier, God Tier, Great Tier, Good Tier, Okay Tier, Bad Tier and Haven't Read It. И по едно време забелязах, тъй като избирах всички книги от Goodreads акаунта ми, от всичките ми прочетени, по едно време забелязах, че избирам, нали, само прочетени книги съответно и избрах няколко, които не съм чела до сега, сложих и тях, тъй като ще сложа линк към този темплет отдолу под клипчето в описанието, защото искам и вие да го направите и ако искате, може да ми пратите или да го постнете на стори в Instagram и да ме тагнете. Имате опции, може да го постнете в Instagram като цяло, ако искате. Тагнете ме, искам да видя. Но ще ви покажа от другия темплет, който го има, е този, който е разпространен и са го правили доста буктюбъри до сега. Той беше готов, някой друг го е правил, не знам кой. Но да, това е само за Young Adult книги. Аз исках просто да имам всякакви книги и си направих свой и включих и себе си. Най-отгоре може да видите Zenitivo Diver This Tier. Но да, може просто да започнем и сега ще видите какво точно представлява. Като ще хвана просто първата книга, която е Shadow and Bone, Сянка и кост на Leigh Bardugo, която съм чела и не знам къде да я сложа, тъй като не е нещо особено, не ми хареса супер много, не я и мразя. Like, okay. Просто чуди между Good Tier and Okay Tier. За сега ще я сложа в Okay Tier. Нека стои там за сега. После е Последната империя на Брандън Сандерсън. И за тази много се чудя дали да я сложа в Zenitivo Diver This или God Tier. Тъй като обожавам тази трилогия, но просто искам да оставя Zenitivo Diver This категорията за други книги, за сега поне. Така че, може би Последната империя ще сложим в God Tier. След това е The Unbecoming of Mara Dyer, която ми е лесно, че я сложа в Good Tier. Чела съм я, харесва ми, според мен трябва да я препрочета, за да видя какво ми е мнението сега. Но да, добра книга е. След това е Аристотел и Данте. Обожавах тази книга for the longest time. И не знам, не че не я харесвам сега, просто не сме чела дълго време, но може би ще я сложа в Great Tier. Да. След това е Изчезналият герой на Рик Риордан от поредицата му Героите на Олимп, която е последващата поредица на Пърси Джаксън и Боговете на Олимп. И тази отива в Great Tier, без съмнение. Пепел, не знам дали помните Пепел, дали някой друг освен мен е чел. Мисля, че вече не я издават. Но преди време, когато аз те първа навлизах в четенето на книги и най-вече четенето на YA книги, Пепел беше много известна книга. Изобщо, чия беше тази книга? Аз забравих. Илса Бек ли се казваше? Не помня. Обожавах тази книга. Но сега мисля, че ако я прочета, ще е в Okay Tier, така че слагаме там. След това е Нощният цирк. И Нощният цирк я обожавам. Кой друг обожава Нощният цирк? Виктория. Мисля, че в момента много ще се рада, че я споменала в клипа ми.
Ще сложа нощният цирк в Great Tier. Заслужава го. След това и Дивергенти. Това са просто тези iconic книги и поредици, които ни оформиха като тинейджери. Дивергенти... Дивергенти, първата книга беше много добра. Трябва да си го признаем. Първата книга сме чела толкова много пъти. Първата книга наистина беше добра и просто после Виктория Рот, не знам какво направи, но с втората книга, която беше пак окей, малко започна да затъва поредицата и след това третата книга беше absolute trash. Не, не говорим за нея. Но Дивергенти слагам в good tier. След това е Delirium. И listen to me. Чела съм само Delirium от трилогията. Пандемониум и Реквием, мисля, че бяха другите две. Не съм ги чела. Пандемониум, ако не греша, беше втората. Започна да чета, тъй като скоро препочетох Делириум. След това си купих другите две. Беше ми много трудно да ги намеря, тъй като не ги издават вече. Но започна да я чета и нещо Пандемониум не ме грабна. Делириум я обожавам. Дори не мога да ви обясня защо. Но ще отиде в Great Tier. Няма да отива чак в God Tier, тъй като тези две най-горни категории ги пазя за нещо друго. След това е The Song of Achilles на Madeline Miller. Мисля, че беше в момента изобщо не виждам на някои заглавията, на някои писателите. The Song of Achilles сега се чудя. Аз съм я чела пред дълго време, нямам я физически, много искам да си я купя физически и да я препрочета. Мисля, че още повече ще ми харесат сега. Не знам дали да е в God Tier или Great Tier. Сега сложа в God Tier. Do it for the gays. The Little Prince... The Little Prince е в God Tier. Няма какво да се чудим там изобщо. След това е създадено от Дими Кост. И това е още една книга, която shaped us as teenagers. God Tier или Great Tier? Нищо не съм сложила в Bad Tier до сега, което ме радва. Не знам, в Great Tier или God Tier? Създадено от Дими Кост. Айде за сега да я сложим в God Tier. И после ще видим. To All the Boys I've Loved Before. Няма да се чудя много в Good Tier отива. Вината в нашите звезди. Преди обожавах тази книга. Беше най-любимата ми книга, когато бях малка. И точно тогава беше периода, в който си направих канала. И си кръстих канала The Fault in My Books. Не знам. Изобщо някой помни ли? Защото даже аз понякога забравям. Но за толкова дълго време каналът ми, както и мисля, че имах и... Блогът ми казваше ли се така? Не помня. Но каналът ми за сигурност се казваше The Fault in My Book за супер дълго време. И мисля, че все още линка, ако не се е променил вече, аз опитам да го променя, тъй като не искам да се казвам така повече. Но линка, в линка ми пише Джини. Съжалявам, просто Джини изглежда много сладко в момента, ще я снимам. Но да, в линка на канала ми за A Very Long Time пишеше The Fault in My Books, дори когато смених името си на Books Attack, така че... Обожавах я преди, но сега не знам. Сега не знам дали би ми харесала... Ще я сложа в OK Tier. Просто книгата на Джон Грин вече нещо не ми хареса толкова. Следващата е Little Women и бих я сложила в Great Tier, четох я скоро. Прекрасна книга. След това е Fangirl на Rainbow Rowell. С тази книга много обожавах и нея преди. Сега, ако въпроса имам чувство, че няма да ми хареса толкова, не знам. Нарочно не сложих Eleanor и Park, между другото, защото има controversy около тази книга и аз съм съгласна. Не е най-най-най хубавата книга. Малко е problematic, колкото да не харесвам тази дума. Така ще я нарека, защото е лесно за използване. Fangirl бих я сложила в OK Tier. След това е Езерното момче на Павел Вежинов и може би много от вас не са чели тази книга. Не знам, това ми е една от най-любимите. Тя просто... Зинети What Die For These или God Tier. За сега ще я сложа в God Tier и може да се промени, не съм сигурна. Това е между другото птичката ми, ако чувата нещо. Просто си разговаря с мен, когато говоря. Да? След това е Скитница на Стефани Майер и... не знам, аз обожавах тази книга преди, както и филма. И съм я чела много пъти. Така че, for all time's sake, може би ще я сложа в Good Tier. След това е The Raven Boys и даже не се чудя, тя отива в... Не там, не там, горе, горе, горе! Зинети от Die For These. Тя отива там, без съмнение.
предимството да бъдеш аутсайдер на Стивън Чаковски. О, между другото, не е ли в момента чете The Raven Boys, така че аплауз за нея. Много благодаря всичките ми приятели, на които съм крещяла да четат The Raven Boys. Така и не са я чели. И сега изведнъж изгърмя The Raven Boys и в Twitter навсякъде виждам хора, които четат The Raven Boys. И малко ме боли, че когато аз препоръчвах на всички да я четат, никой не я четеше. Така че, моля ви, прочетете The Raven Boys. Искам най-накрая да има повече и повече хора, с които да крещя за тези книги. Но да, предимството да бъдеш аутсайдер, на мен лично не ми е от особено харесваните книги. Не мисля, че бих я сложила в bad tier. Не е лоша книга. Но ще я сложа в okay tier. Филма ми харесва много повече от книгата. Това сигурно за първи път го казвам, за адаптация. След това е Синдер. Лунните хроники са добри. Тази поредица е добра и не е като другите Young Adult поредици, които с времето осъзнаваш, че може би не са толкова добри. Лунните хроники си остават добри и през годините. Така че Синдер заслужава да я в Great Tier. Между другото, когато става дума за поредица, съм избрала първата книга на поредиците, защото няма смисъл да слагам всяка една. Просто ще стане супер дълъг списък и 5 часа ще се чудите къде сложите книгите. И най-накрая дойде книга за Bad Tier и това е Петата вълна. И това мисля, че беше първата книга, която някога ме ядоса толкова много. Не знам защо изобщо не харесах Петата вълна, когато я прочетох. Даже я подарих на приятелка, мисля. Просто не исках да е у мен. Съжалявам Петата вълна. След това е Целувка за Ана. И много се чудя дали да е в okay tier или bad tier. В Goodreads е много вероятно все още да имам някакъв добър рейтинг за нея. Може да не съм сменила рейтинга си, но през годините мнението ми се промени. I don't know. Може би в okay tier. Окей, нека да е в okay tier. Хартиени градове. Okay tier. Нямам нужда да изразявам мнение, даже просто нямам някакво особено мнение за нея, просто окей. Okay. След това е Gone Girl и Gone Girl си е God Tier, тя отива горе. Прекрасна книга и много, много добра адаптация, между също филма, гледайте го. След това е Стъкленият трон. Много съжалявам. Много съжалявам фенове на Сара Джей Мас, но Bad Tier. Съжалявам. Дори, знаете ли какво, дори няма да разказвам защо не ми харесва. Просто ще мина по-нататък, тъй като не искам да ме убият. След това е Полулош. Полулош е прочетох преди много дълго време и вече не знам как би се чувствала, ако я прочета сега. Джени? Great tier или good tier? Много се чудя. Нека да е в good tier, тъй като просто не съм сигурна какво ми е мнението. А, сложила съм и Crooked Kingdom. Так му разказах, че не слагам освен първата книга на поредиците, другите, но съм сложила Crooked Kingdom. Но за тази дуология правим изключение. Crooked Kingdom. Не, чакайте, първо всъщност нека сложа Six of Crows. Не там, не там. Да, ето тук. И след това Crooked Kingdom също тива при онези книги, за които бих умряла. След това е Obsidian. Уф, колко много! Не, с тази книга изобщо не се разбираме, така че отива в bad tier. Няма да обяснявам. Наистина няма да обяснявам. Знам, че има много фенове в тази книга. Аз не съм една от тях. Съжалявам. Щиглецът, мисля, че знаем къде отива. Отива веднага при Зинети от Die for These. След това е не мога да произнасям. Illumine. Illumine God tier. Illumine е много добра книга. След това е Вестители. И малко ме беше страх да сложа Вестители тук, но знам, че има много фенове и иска да сложа и някои български книги. Лично аз не съм чела толкова много, това направо е за срам. Съжалявам, нали? Искам да си поправя грешката и с времето се надявам да я поправя. Вестители на мен изобщо не ми харесва и на времето, когато изразих това свое мнение, не бях посрещната много приятно. Така че няма да говоря много. Разби ме. Окей, окей, тир. На времето, когато прочетох, мисля, че ми хареса доста, но мисля, че втората и третата бяха много по-добри. В окей, тир. Светлината, която ние виждаме, е God tier. Тя е в God tier. След това е Тайната история на Донатар и тя е с Донатар.
Донатарт. И тя също е в Гатир. Донатарт си е божество и без това, така че... След това е кръцата на Тирлинг и ако Кати гледа това клипче, съжалявам, Кати. След това е Въглен в пепелта. И много харесвам тези книги на Саба Атахир, тази поредица. Но мисля, че първата книга не е най-добрата. Третата ми е любимата, нея биха сложила в Great или в God Tier. Но може би Въглен в пепелта ще я сложа в Good Tier. Ах, не знам. Нека да е там сега. След това е Жестокият принц. Ох, не знам. Третата книга много ми промени мнението за трилогията просто. Третата книга на мен изобщо не ми хареса. Знам, че има хора, които много харесват, но просто нещо на мен не ми хареса. Не знам. Така че нея просто... Ох, втората книга е по... Жестокият принц. В Good Tier. Слагаме в Good Tier. Алена кралица. Алена кралица... Може би, прочета сега, няма да ми хареса изобщо, но на времето ми беше окей. Джени, can I? Алена кралица е в окей тир, мисля. Просто, ако се замисля как си... Какво ми беше мнението преди? The Hunger Games. The Hunger Games са пак от тези стари classic YA книги. That shaped us through our lives. Обаче, The Hunger Games са revolutionary, iconic, legendary. И те заслужават да са в God Tier. Не са ми любимите книги, не ми е любимата трилогия, но просто заслужават да са там, обективно гледайки на нещата. И отново третата книга в тази трилогия е Сладжени. Явно е нещо характерно. През повечето време писателите към края на книгите си да ги разпалят. Не знам. Каравал е една книга, която аз лично не съм чела. Ето, както казах, сложих някои книги, които не съм ги чела, но знам, че други хора са, за да може вие, като правите това нещо, да си ги ранквате където си искате. Ясновиците, къде да сложи ясновиците? Ясновиците отива в God Tier? Не съм сигурна. Great Tier? I don't know. God Tier. Нека я в God Tier. След това е Двор от рози и бутли. Сара Джейм аз много харесвах, когато за първи път прочетох всички нейни книги. Всъщност, fun fact, не. Когато най-най-най за първи път прочетох Стъклият трон, изобщо не ми хареса, дадох една звезда. След това бях като, айде отново да я прочетем. Хареса ми, дадох там 4 или 5 звезди. Втората ми хареса, третата ми хареса, четвъртата вече ми беше леко скучно, но пак ми хареса. След време пак се замислих и отново не ми харесаха и смъкнах рейтингите. След това четох Двор от рози и бутли трилогията. Хареса ми горе-долу първата, втората много ми хареса, третата не ми хареса, но за носталгични причини дадох хубав рейтинг. Но сега, когато се замисля, отново не ми хареса. Двор от рози и бутли, за съжаление, също ти в Bad Tier. Съжалявам, Сара Джейм Аз фенове, наистина. След това е The Sun is Also a Star на Никола Юн, мисля, че беше тази книга, не съм сигурна. Тя мисля, че бих я сложила в OK Tier. Мисля, че дадох всъщност висок рейтинг в Goodreads, но... I don't know, беше окей. Okay. Сигурно не е някаква незабравима книга, тъй като не се сещам за нея никога. След това е Гневът и злата. И нея бих я сложила в Great Tier. Така и не прочетох втората книга. И тази не е супер незабравима, но на времето, когато я прочетох, просто беше вау, беше изключително добра. И доста дълго време не успя да я забравя, прочетох я за много малко време, така че аз слагам там. Aurora Rising, Изгревът на Аврора, май беше на български. Слагам в Haven't Read It, тъй като не съм я чела. The Hate You Give е God Tier за мен, поне. Няма да получите омразата ми, също God Tier. Даже не знам дали има нужда... Ранквам тази книга, тъй като просто тя си специална. Soul Присулта е Great Tier. Тези книги няма какво толкова да ги обяснявам, тъй като не са ми любими, не са и някакви, които не харесвам, не са окей, но са добри-добри книги, така че просто мога веднага да ги рейтна. Четирите цвята на магията. God Tier, може ли още се? Да, може се разшири. Тя също ти е в God Tier. Много добра книга. Софийски магиосници не съм чела, но знам, че доста хора са. И Ани, мисля, че Софийски магиосници точно беше една от любимите книги на Ани. Така че да. Нивга нощ, за да не се сърди Мартин, че в ASMR клипа не четох Нивга нощ. Ето, God Tier.
Не само заради Мартина, защото се заслужава. Never World Wake е една книга. Не в God Tier, просто не мога склонна нагоре. А в Zinati Would Die For This, тъй като обожавам Never World Wake на Мариша Песъл. Много малко хора се е чели. I don't know why. Не е преведена на български. Мечтателя странник си е God Tier. Тази книга е велика. Просто Лейни Тейлър... втората... това цялото клипче го повтарям. Втората не ми хареса толкова. Не знам наистина защо и какво. Просто втората, като цяло последната книга е от една поредица, винаги сякаш разваля поредицата. Не знам какво е или може би моите очаквания много се повдигат. I don't know. Остават ни малко книги до края. Мечокът и славеят. Мечокът и славеят си е God Tier. Не бих умрала за нея, но е God Tier. И трябва да препрочета Мечокът и славеят и втората, за да прочета третата, тъй като напълно забравих какво се случваше и в двете книги. Влизам в мрака. Има много исторически неверни факти в тази книга. Изключително много. Но пък беше интересна, беше забавна. Окей тир. Косачи, окей тир. На мен не знам защо не успях да харесам тази книга. Всички я обожават. На мен ми беше окей. Не знам защо. Хари Потър. Няма какво да се чудим, не е в God Tier, направо е бих умряла за нея. Serpent and Dove. Слушайте сега. Аз си дадох 4 звезди. И за мен заслужава тези 4 звезди. Но реално не е добра книга, ако ме питате мен. Обективно, ако гледам на нещата, лоша книга е. И затова сега имам трудна задача пред себе си, тъй като аз много я харесвам, но пък обективно, когато гледам на нещата, съм като тази книга е много зле. Така че не знам къде да я сложа. Но нека аре, тъй като и без това според мен ядосат доста хора с книгите, които сложих в Bad Tier, ще сложа и нея в Bad Tier. Просто за да има компромис. Една книга, която аз харесвам, но знавам, че не е хубава, слагам я там. Twilight! Twilight for all time's sake, хора, знам, чуйте. На времето всички обожавахме, след това пораснахме и не я харесваме повече. Но ако се замислите, замислете се. It shaped us as readers so well. Просто има огромно влияние в това наше общество, според мен. Има огромно влияние в филмите. Имаше огромно влияние, когато бяхме тинейджери и заслужава да е в God Tier. Заслужава го. Заслужава го. A Curse So Dark and Lonely, не съм чела, но отново знам, че много хора я са я чели, някои много я харесват. Ninth House. Ninth House не е в God Tier. Направо отива при книгите, за които бих умряла. Обожавам тази книга, наистина бих умряла за нея. И Нели преди време ми зададе най-трудния въпрос на живота ми. Дали сега ще гледате най-любимата ми книга или Ninth House? Казах Ninth House, но не съм сигурна дали ще гледат и тя. Назови ме с твоето име, я сложих тук, само заради Нели, тъй като любимата е книга. За мен е Good Tier, за нея със сигурност е... А, чакай да сега осъзнах каква глупост направих, аз писах Zinati Would Die For This. Но когато вие ги правите, би трябвало да е, че вие бихте умрели за тези книги. А все едно. Тази свирепа песен я прочетох наскоро и според мен е Good Tier. Не беше нещо особено. Но беше добра. Академия за вампири. Още една поредица, която ни оформи през нашия читателски път. Къде бих я сложила обаче? Академия за вампири е в Great Tier. Заслужава го, like. Когато четох тези книги, бях просто много immersed, very engaging books. Обожавам ги, така че ставам ги в Great Tier. Много искам да ги препочета, обаче са 6 книги и към края стават много дебели. Имам чувство, че от една страна ще е загуба на време, тъй като имам толкова много повече книги, които трябва да прочета. Но да. Град от кости! И пътешествието ми с тези книги на Касандра Клеер също е интересно, тъй като проначално прочетох Град от кости и там до третата книга мисля и след това просто обожавах ги for the longest time. Третата книга обаче не ми хареса толкова. И тогава спрях да чета поредицата. И имах там някакви други по-лични причини, за които просто няма да говоря. И наинат намразих книгите и им дадох по един рейтинг, по една звезда.
и на тези, как бяха, The Infernal Devices, как бяха, адските устройства. Също дадох по толкова, макар че тях ги обожавах просто. И след време, мисля, че беше преди 2 години, препрочетох за 1 месец цялата поредица... Как се казваше? The Mortal Instruments? The Mortal Instruments, да. Препрочетох цялата поредица, всичките 6 книги, или бяха 7, не помня сега. Много ми харесаха. Не съм препочела адските устройства, но смених рейтингите си за тях, тъй като за тях просто помня, че ми харесаха много, няма нужда да ги препочитам. Град от кости бих сложила обаче в Tier. Тъй като любимата ми книга от тази поредица е последната. Но... Като цяло, цялата поредица мисля, че бих сложила в Good Tier. Не знам. Да, седно. Направо напредвам. Пърси Джаксън. Пърси Джаксън... Пърси Джаксън отива при... Бих умряла за тези книги. Обожавам Пърси Джаксън. Игра на тронове. Игра на тронове си е God Tier. Много за... Просто... You know. Кръст на книги... Great Tier. Наистина. Бях забравила колко добре е написана тази книга, но когато направих онова ASMR клипче с Jenny и четох само отказ от Кралецът на книги, осъзнах просто колко красив стил написане има Маркъс Дюсак и заслужава да е в Great Tier. Престъпление и наказание е God Tier. Не ми е от любимите книги, но обективно погледното е велика книга просто. Името на вятъра е последната книга и нея бих сложила... Не там, съжалявам, просто не мога скролвам нагоре, не и там. Бих я сложила в Зелити от Die for This Tier. И да, така изглежда моя темплейт. О, мога да го сейвна? Йей, свалих си. Така, да. Ето така изглежда накрая. Тук на първата редица са онези, които, за които бих умряла. На втората редица са просто на ниво бог, божество. След това са велики книги, след това са хубави, след това са окей, след това са лоши и след това са тези, които не сте чели. И да, наистина ви призовавам всички, това звучи много, много странно, но да. Моля ви всички също да направите такива листове, списъци. Аз ще сложа линка към това. Чакайте сега. Reset. Готово, ресетна се, да. Ето така изглежда, когато то в началото също видяхте, когато е празно и не е направено. Аз, ето, даже сега копирам линка, ще копирам линка и ще го сложа в описанието на клипа. Може да кликнете на линка и да отидете и да направите това нещо. След това да свалите снимката, както аз направих, или да си направите скриншот, не знам, както искате. И може да сложите на стори в Instagram и да ме тагнете, или пък да си постнете в Instagram и да ме тагнете, или да ми пратите. Instagram. Като най-горната редица, където писа Зинети от Die for This, тъй като не се замислих, че другите хора, когато правят тези списъци, ще се отнася за тях. Може, ако искате, да сложите книги, за които според вас бих умряла. Или пък просто игнорирате, че пише Зинети и си сложете книгите, за които бихте си умрели вие. Това звучи много мрачно всеки път, като показвам. На английски не звучи толкова зле. На английски звучи шеговито, но на български звучи много сериозно. Но да. Това беше от мен за днес и надявам се това клипче да ви е харесало. На мен много ми хареса да гледам такива клипове, не знам защо. Много са ми уютни и успокояващи. И ми е интересно да видя как биха рейтнали книгите други хора. Окей, чао! Ще се видим, когато се видим. Чао!